Здравейте, скъпи зрители! Днес фолклорна трапеза ще ви отведе в село Българско Сливово. То се намира на няколко километра от Свищов и река Дунав. Причината да ви разказвам това е, че днес почти цял един час ще премине в Свищов и Българско Сливово. Ще видите как се подготвя и трапезата за Бъдни вечер, как се празнува Бъдни вечер и как се коледува в Българско Сливово. Освен това ще научите и много разкази, в които нашите събеседници разказват за историята на селището и местните традиции. Нека да празнуваме заедно. Останете с фолклорна трапеза с актьорите, певиците, певците, танцьорите и музикантите от читалище Възраждане. Оправи ли вече? Оправих, мале, оправих. Айде. Анцвета стана ли? Кво стана? Тя... Дай да я викам. Ама ти ще я викаш, ама тя трябва да помага, че дене е малък и бърже шамръкни. А пък да вземи да се изми и да облечекат за черква. Те сами си кравай за коледарите. Аз да взема да отреба боба. Айде, тука чушки съм натиснала. Станала е, мале, станала е. Ама да се изми и да се преоблече, че то не са месеца и боговицата я. Тъй, тъй. Грехота е. Тъй, трябва да бъде чиста. Айде да ти помогна да отребим боба, че е по-бърж. Айде да отребим боба по-бърже път. Вие с цвета ще направите там... Андей, тя ти ма, мале? Въздобита къде да е? Там е. То, какво стана? Бъдника... Намери ли дърво? Беляза ли го? Какво направи? Йордан ли? Йордан. Там гората до нивата на Геранито е там. Там го е белязал. Там ли? То там толкова много далеко и докът да иди и да се върни. Какъв сняг е навалял. Цял човешки бой. Нека да вали, нека, мале. Той е на берекет. Ама много ще се забави пък. Но трябва рано да сядаме да вечеряме тази там, вечер. Там намери. Мале, почнахте ли? Що не ме викате? Аз искам да помагам. Ами, ти цвете помагай на майка си да замести. Айде, да помагаш, ще помага, най. Ама да вземеш и топло да туриш за замесване. Вземи нощвите. Айде да постелем и тук. Ето, маля водичката. Че тук да е тестото да сложим после. А я дай брашното. Брашното. То аз станах рано, че прясна вода донесох. Че тъй са месеца с прясна вода. Я дай да пресеем брашното сега три пъти. И малко сол да сложим. Цвете да не забравим, че то не са месеца. Няма, няма. Сол трябва да търпи. Турете сол, че грехота да са меси без сол. Къде сте сложили тази сол? Не, тук тъй дай на ръка. Мале, ано то да замесим повече, че да има и за кравая, за замеси, замеси, булка. За краваичетата да има. Да има, да има. Петърчо, ти нареди ли си геранчето? Я покажи на кака си, как хубаво го правиш. Как хубаво брашното. Той, още е малък. А, малък той. Порасна той, порасна. Порасна, ама белите се ги върши. Еми, детенци, какво да правиш? Дай. А, толкова стига. Мале, я го виж този. Какво правиш? Не дейтай. Не дейтай, чедо, че грехота е. Не се играй с брашното. Ще разсърди жадо Господ баш на Бъдни вечер. Прощавай, мале. Много знае той. Бъдни вечер е семеен празник. Специално за мен е нещо голямо, нещо хубаво, нещо, което, не знам, всеки трябва да го прави. Аз го правя с желание. Този ритуал сме го пресъздавали преди, може би, десетина години, макар и малко
по-съкратен вариант. Материала за този сценарий за обичая сме събирали от различни хора в селото. Специално за хлябовете за бъдни вечер се прави един хляб, който го наричаме, че обредове хляб. И един кравай голям се прави за коледарите и другите малки се дават пак на коледарите. Хляба се замества само от вода и сурчица и мая. Само че тогава по-рано маята я правиме от малай. Слагаме люти чушки в водата, слагаме и хмел, той нещо завира и попарва се малая и го оставаш да съхне. Хляба присъства във всеки обичай. Хляба е божество. Нещо, което трябва да се почита. Да сложим сега тук водичка, хладка. Ате, сипка сол да турим, че със сол се замесва. Я да махна аз тази гриба, а тури я там да ме пречи. Кога я ще се науча те да меса? Ай до година пък. Ти ще правиш буковицата, ще ти помагам, баба ти и тя тук. О, ще те научим, сега да искаш. Сега да си ме реклика. Да се бъде достатъчно. Тъй, сега от той тесто ще отделиме тъй да има за краваите и за кравая за коледарите. Тук. И сега тук ще бъде за буковицата. Я цвете турия тук тъй тъмън да втасва на топ тук до камината. Тук от този тесто малко ще направиш пръчици. Но знаеш как се прави цвете. Я дай ти на юнака да... Ай сега ще му дай ми на него. Дай му там да... Тъй виж. Тъй се прави. Да помага. Тъй. Айде. Тук зими. Нищо, че има направи още и на пръчица. Тъй. Че ни се скакат и после ще ги наредим. Ти, мале, става ли? Става. И да направите с по-голямата, че от нея кръг ще направиш напитката. Кръгът, това е небето. От него иде дъжд, сняг, руса, плодородие. Направи, ето и напитката го. Кръга. Ето и нагоре да бъде. Тъй се прави. Че се скъсне. И да направите хубава да бъде. Буковицата. Тъй. Кръга. Сега, от този тесто, ще направим агънцата. Я, Петър, че направи агънцата. Тъй се правят агънцата. Айде, направи сега от този тесто. Пък ни тук ще направим кошарка. За агънцата ще турим вътре. Тук да направим и кошарата за биволите, че е да се лее мляко като река. Айде да наведим агънцата. Така. И биволите тъй се правят, само че топченцата по-големи. Така. Слагай ги напитката. И са биволите. И грозд да не забравим да направим, че е лозето да даде сладко грозде и руйно вино. Топчета. Той са гроздовите зранца. Цвете, я тука да направиш градинка, едно дравче да направиш. Откъсни си от той тесто. И житен клас да направим, да има голям берекет. Дървото не е много убаво, ама... Убаво. Сега ще потурим две клончета. Ето и житния клас. Я сега да направим филенцата. Тука. Тъмън и за тях да ги турим. Много добре става. Тъй, те пиленцата цвете, ти знаеш ли как са правят? Не
едно. Тъй, Саша, ще покажа мане как се прави. Вие много умоя направихте. Тъй се прави, какво направихте вие? Тъй се вържат пиленцата. Мамата, мали. Тъй, но съм те учила. Антай. Тук е чопката на пиленци. И готови ли сте ви? Еми, е тука да тура още едно и тъмън сме готови. А. Айде, пати ли с... Парата, мамале, ние забравихме. Уф, че съм ясна, как ще забравим най-важното? Айде, дай цвете тука да я тура и нея. Айде, най-важното и забравихме. Един парата да видим, ако и късметлия ще бъде. Я, дай да я скрия. Ей, тук. Готова е тя. Да не се вижда, да не се забелязва къде и тикни я навътре. Анте, да не се види. Анте. Е, готова е бубицата. Цвете, я дай пешкира и сура лъка, че да я турим да втаса тука на топло до камина. До огнището. Пак ни да гласим през той време кравая за коледарите. Кравайчета да направим. Хайде, прави. Да имаме с какво да ги дарувам. Символите на боговицата, които ги поставяме, са всичко свързано с бита на хората и с изхранването на хората. Предимно са земеделие и животновътство ли са занимавали старите хора тук? Да, в Българско Сливово основният поминък и в миналото, и до сега това е животновътството и растениевътството, земеделието. Корена на селото е някъде от 11 век. Намирало се е в район, който ние го знаем там по нас, Кривулка, и на времето към 11 век е представлявало град 15-16 хиляди жители, който е бил огромен за района си. Не е имало такъв, Свищов не е съществувал като град и е носил името си Вишовград. Нападнат от кържали и дали, опожарен, опустошен, и се разпръсва на три посоки. Една част от хората заминават към Търново, друга част заминават Павликенско и днес съществува корен от там село Вишовград. На нашето село, което се отделя на маса от около някъде 6-7 хиляди жители, се установяват в района на Кънчева чешма. Като селище не е имало наименование, имало е 4-5 огромни сливови дръвчета. Когато са минавали вече търговци, почва да се обособява град Свищов като пристанище и са казали, ще минем край селището, дето е с сливите. И оттам идва Българско Сливово. След чумата, която повече от половината хора умират, се премества в настоящето си место, където по настоящем е и селото. Има и една по-съвременна такава етимология, че по време на турско робство е имало две огромни сливови градини в днешната мера на селото. Там е имало един турчин, който бил високо поставен и се ползва с някаква огромна власт и уважение от Цариград. И когато минали потери и други неща, с някакъв там кетап, който е показвал, селото е било предпазено от такива набези. И понеже имало огромни сливови градини, се казали българите при сливовите градини, българите сливови, оттам Българско Сливово. Та от същност оттам идва корена. Такава е историята на селото. Ела да ти обада, аз как са пълна чушки, ама първо да ти обада как са праилича. Наряза на дребно лука. Ама повечко дай да бъдат по-сладки чушките. След това опражи лука повечко, опражи и балгур ще ги напълним. Чушките. Балгур? С балгур ще ги напълним чушките. И тури малко водица, да позаври и малко солчица и малко чубричка. И кът поисти, ние почваме да ги пълним чушките. Ей го е, тъй ги пълним. Може и с ръка, ама с лъжицата тъй. С лъжицата, дървената лъжица и всяка чушка се потапя в брашенце и се нарежда в тенжерата. Искаш ли да опиташ да направиш ти? Или не ще, айде аз не, дей са цапати, айде ти гледай, дей са цапати. Айде аз пак сърмите ще направиш. Айде ти ще направиш сърмите. И лозовите листа са тука. Помагай, помагай на баба си да се учиш. Помага тя. Ей, чушките тъй стават.
Потата са обръшенци и са нарежда тук. Тъй, ние направихме чушките. Сега, той е за сармите. Дай сега тук лозовите листа. А, за... так пък, що са с урис? Ами малко да поразменим. Стига се с булгур. За сармите пак тъй наряза повечко лук и то на дребничко и патай го упържи повече да бъде, повечко да се поизпържи. Сложи уризица и не го позапражи. След той наля малко водица, сулчица и пак чубричка. И его сега как ще ги направим. Кравайчетата готови. Ето. Ама сега да направим и кравая. Да е. Айде сега опитайте. Его е тъй. Опа, готово сарменцето. Да опитай се. Така сега. Етай, дай се ръчичката. Етай. Айде сега се спри. Служи тук мъничко. А, така. Тъй. Ами, малко. Още мъничко тук. Антай. Айде зави сега. Тъй. И готово. Служи го там. Еми, тъй се правят. Сармите и чушките. Айде пак да направим. Ега. Знаеш, че посно са? Да. Шета за днеска. Всичко да е посно. Айде. Умесих сега тестото за кравая. Това да взема точилката да го разточа на мале, да бъде вид превид. А, точи го обол да стане. Не, да мале. Да горесат колядарите. Ние пък навихме сармите, чушките напълнихме. Тъй. Тъй ще се нагласим ли? Ей, цвете тези работи да ги изнесем. Да ги слагаме да врат, че няма време и чушките, и сармите. Айде тук. Мога да го разточа. Това тук да се учиш, да знаеш. Да знаеш, че като се задумиш, въргава снага да бъдеш. Е, мале, ти пък се с това задумяване, значи. Красна вече. Няма ли тъй някой ерген, тъй да ти на сърце? Хайде. Булкай да го увиш, тъй да стане го. А знаеш как съм те учила? Тъй да го усуча. Да го усучиш, а тъй. Да го усучиш, да стане го. Айде сега да го навим, тъй. А, тъй. Я цвети помогни на майка ти дръж там от едната страна. Дръж страна и тъй сега хубаво да го усучим. А, така. Да стане хубаво кравая. Айде сега тъй на охлюв да го турим. А, тъй. Тъй са прави. Кравай за колядарите. А, тъй сега. Айде дай да ги сложим. Да ги носим на пеща да се печат. Че тя напалена. Дай да изнесем. Аз точилката ще изнеса. Дай да турим тук кравая. Ще додат ли у дома колядарите? И че ще додат, ма Цвето, ще додат. Няма да ни забравят. Но знаеш, че идат всяка година. Айде, дай да ги изнесем, да ги печем там. Айде, вземи сега той. Че и боговицата да занесем. Айде. Колко големи са били семействата на времето? Много, много. Например, моята майка са 9 деца. Са били момичета и момчета. Аз от моята баба помна, тя като замешаше хляба за той и отделяше по-малко тесто и правеше малки мекички, че като дадат малките колядари сутринта да ѝ даде. Какви са другите ястия, които задължително трябва да присъстват на трапезата? Червени чушки пълнени с бългур, сърмички от лозови листа пълнени с бългур или с боб, прясол. Имаше се викаше и новчарска чорба, само от лук се правеше и червена чушка. Боб, лещи, такива работи, ушал, както му викаме ние. По-рано снахата ги приготвя, скървата нарежда. Скървата казва, булка, той ще направим, трябва да почнем да го правим. Ако са две търви, правят го двете търви. Ако е само една, скървата помага и момичето.
или снахата с зълбата, която вика Маилна. Мъжите имат за този празник има задължение да се занимават с овцете, с воловите и такива работи. Те да ги нахранят, ако има задоени крава, да се издои кравата, ако има магари, да се изведе, да се изкара навън, да се напои, малко да се поразтъпчат животните. Мале, донесох и ушава. То аз вчера го сварих. Лято с много сушина събрахме. Ябълки, сливи, круши. Много убаво стана. Той ще стане убога. Има много плодове. Петърчо, айди въз дядо си да ти даде малко слама. Че Господ на слама се е родил. И вечера да я прикадим на едно с трапезата. Я и си зимия мурлука, че вънка студено. И да закачите по дравчетата. Че много плод да ражда. И въздопитъка да тури. Пак той баща ти ще иди на лозето там да тури. И малко пясък да донесете. Ами... Носете, айде дай да видим какво да сме направили. Да, реша, да. Да я гласим и да видим какво ще се прави сега. Зими там ябълките, сърмите. Не, боба да турим. И боба, и прясола служите, и чушките, и сърмите. Ей, лука, и чесъна. Че чесъна гони злите сили. Зато и трябва да има на суфрата чесън. И орехите. Петя, да дай дръваете да наредим за коледарите, да нагласим да бъдат готови. Орехите, нали знаеш защо се слагат на трапезата? Мале, аз съм забравила. А, ти си забравила, ама аз знам. Сега ще щупим тъс вечер, поедим и всеки ще си види. О, тъй, тъй. Петърчо, донеси ли? Я тук под суфрата ги служи, да ги забравим да ги прекадим до вечера. Ай, но до вечера, с трапезата да ги прекадим. И кравая да вземем тук. Кравая и дайте всичко и да видим колко станаха и... Петърчо, я. Тук да спира него. Кравая тук. Убо стана, мамаля. Убо, много убо стана. Готови ли сте, бе? Какво направите вече? Еми... Да ме гласим за коледарите тук, че да сме готови. Да бъде. Бог е родан, няма ли го бе? Къде е лошето? Къде отиде? Еми, няма го тате. Той далеко е да снима възгирането. Не знам кога ще се върни, че много вали вънка. Той пътос... Пън чак там не намери да го сече толкова далеко на този сняг. За много години. За вълка приказваме той. Дошъл е бъдник. Носи берекет във всичко. Агнета, ярета, бяла пшеница. Дълги овеси, големи гроздове и натежали от плод дравчета. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Кой подготвя бъдника за огъня на бъдни вечер? Младото момче, младия или ако е млад женен, ако няма ергенчето. Ходят от гората, стъчат бъдника, донесат го, сложат го да гори, да клей цяла нощ за благополучие, за много берекет, за много деца в къщата. В този филм зрителите ще видят и автентични носии от българско сливово. Женската носия се състои от риза, пищимал, престилка, чорапи и кърпа за братка. Чорапите, пищимала, престилката, всичко е вълнено. Плетят се, тъчат се, всичко, жените го правят това. А ризата... Тя е от памук, който пак на ръка е преден, така на ръка, да се съединят платовете, ръкави, всичко. Бродерията с вълнени кунци. Багрилата са ги правили от естествени. От орех, лис от орех, люспи от лук. На по-малко от 140 години не са. Защото моята баба е родена 1890 година и тя е оставила. Значи правете сметка колко време, колко нали, се съхраняват тия дрехи. И цървули. Всеки мъж почти във всяка къща ги е правил. Колят прасе, изпъват кожата, там махат козината, изсушават я, кроят по крака, с върви, всичко ръчно. Дейността на читалището ни, мога да кажа, че е богата. Колективите са ни главно певчески групи, женска певческа група, мъжка певческа група.
Имаме три танцови колектива, детски, който е до 10 години, танцов състав Северняче, който е повече от средношколци до 15-16 години, и танцов състав Неракличе, който е една гордост на читалището. Вече са големи студенти в по-голямата си част. Също танцовен състав за изворен фолклор и колектив, за който присъздаваме обичаите. По-дълбока дупка направи. Хайде да седим. Та няма вътре восъка да турим, като турим огнището, да загрей, да запуши, здрави, благоденствие да има от нас нашата къща. Я дай, Петър, че то стоя на баба ти, че тя... Кажи, тате. Ти тука на вас. Я вземи тая тъщица от бъдника и я служи в една чимширена кита. Овия с червен конец и до вечера, като дойди, като дойдат коледарите, да я закичиш на някого. Добре, тате. И бъдника да ни, да го турите на огнището, да допира до земята. И боба турихме, патлаците, мушав, прясо, чушките, сармити, ябълките. Боговицата. И цвето. Дайте боговицата, я дай боговицата, ние забравихме боговицата. Хайде, я стъкмо. И да я турим на чело място. И тук на средата да я турим. На средата да я сложим. Че боговицата е хляб. И пред хляба не се говорят лоши думи. Трябвата ви да я турим тука. Станаха ли 12? Ей, на, станаха 12. Петърчо, ти знаеш ли защо трябва да са 12 гозби? Защото са 12 месеците в годината. Точно тъй, 12. Те нашите тъз година са 12, ама те може и да са 7. Колкото са дните в седмицата. Или пък 9, защото 9 месеца жената износва детето. Йордан, не стига, то голяма дупка стана той. Стига толкова. Стига толкова. Е, май, дай на иконата. Айде, аж Артура на иконата. Тамян и восък, да напълним ти нещо. Да донеса Тамяна. Я го донеса да го турим. Йордане, я, синко, донеси малко тор на лемиже от обора, да го прикадим, че като натурим нивата да има много берекет. С булката и зарзалта тази година нищо не роди. Зими с брадата да я заплашиш, белким път до година роди, като не роди, ще отсечем и толкова. Добре, тате, добре. Зими си ям брулка, че то... Че то вънка студено. Булка, и ти са наметни. И ти не дей за задай. Айде земи на Петърчо. Наметни са. Ще родиш ли или да те сека? Не дей го сече, то ще роди до година. Ще роди. Няма да роди. Една година не е родило, втора година сигурно пак няма да роди. Не дей го сече, не дей. Ще роди до година. Ще видиш, ще роди. Решил съм да го отсека, не можеш да ма спреш. Не дей го сече, не дей. То ще роди до година, ще видиш. Айде да се прибираме, че всички нас чакат за вечерям. Всяко ли? Ко стана зарзалата? Всяко ли е? Тука ли сме всички вече? Оставихме я за сега, дано до година да роди. Дано да роди до година. Как си оплашил сега? Им дано. Право, да взем да прикадим, а. Я тук имаме, я дайте. Ай, ракията, дай. Я мурлука да го тура. И виното дайте тук на маста. Благослови, тате, този тор. Прикади го. Аз ще го хвърля по нивята и лозята. Благословен да е този тор. Да узрее, да облажи земята, много берекет, много плодородие, много, много, много добра реколта да има през годината. Дай Боже! Дай Боже! Благослови, татко, този пясък. Аз край хамбарите ще го пръсна. Благословен да е дъще. Колкото пясък в морето, толкова и жито в нашите хамбари да има. Дай Боже! Дай Боже! Благослови, дядо, тази слама. Срещу Гергьовден ще запаля на могилата, да не вали лято с градушка, до те вижда огъня. Благословена да е на тази слама, Господ се е родил дъще.
с нея сега прикадена, да закичиш дърветата, които имаме, много плод, много овошка да дадат и в полозите служи на всички птици, да имаме много яйца през годините. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Петърчо, ява дядо, я хълпачето къде ти, служи го. Айде, моето момче, да идиш до обора, да прикадиш всички животни, и патки, пуйки, всичко, което има, да има берекет в тая къща. Тъй, а ти, Йордане, да вземем да слагаме бъдника в огнището и да сядаме. Ей, толкова големи да станат нашите жита, натежали от зърно, да бъде много голямо плодородие, да има берекет през годината. Дай Боже. Слагам и пак я вземам. Отворете вратата. Петърчо, я отвори вратата. Елате, облаци, да вечеряме. Сега ви каним цялата челяд. Масата е отрупана с много ядене. Сега сте добре дошли. Лятос не искам да ви виждам ни на нива, ни на ливада. Не ви искам с гръм и с градушка. Сега сте добре дошли и яще. Хляб, ушав, мед, боб, чесън, лук, всичко има, всичко дал Господ. Сега сте добре дошли, заповядайте сега. След това не ви искам да я виждам. Дал Бог добро на всички. Измина се година с хаир и берекет, с бяла пшеница и весела челяд. Да прикадим яденета, които сте нагласили, и да си кажем молитвата. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Хляб нас насъщни, дай ни го и днес, и ни прости греховете, както ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвеждай в изкушение, но ни избърди от лукавия, защото Твоя е славата и силата и вярата в името на Отца и Святия Дух и Сина, сега, всякога и във веки веков. Амин. Благословена да е тая трапеза, тия яденета и тия, които са нагласили. Цяла година тъй да има се. Седа е отрупана супрата. И от и трапезата тая вечер няма да, да я вдигате, че в полунощ ще дойде Богородица да вечеря. Съдига няма, само трохите ще оберем и Татко, разчупи боговицата, както му е реда. Добре, тази свещена пита носи берекет, носи здраве, носи благоденствие на нашата къща. Първото парче, което отчупвам, даваме на Богородица. Да има мир, здраве и спокойствие в нашия дом. Второто парче, то е за къщата. Да има сговор, да има мир, да има много радост в нашия дом. Дай Боже. Третото парче, най-голямото, за мене, защото съм най-стар. Много съм тегъл, много съм патил. Е това парче, бабо, е за тебе. Защото цял живот до мене си била, помагала си, много си патила. Добро да видим за напред. Ей, това парче, Йордане, на теб се полага. На тебе разчитаме в тая къща за напред. Ниви, добитък, животни, челят, всичко на твоите ръце ляга, синко. Ей, това хубавото парче. На тебе, Булка, да си ни жива и здрава, челята да отгледаш, къща да въртиш, нас, старите, да ни гледаш, живот и здраве да има в тая къща. Светке, ей това голямото рошевото къдраво парче за теб, да се ни жива и здрава пък. Дай Боже и сватови да не дойдат тази година. Ще стане то, ще стане. Петърчо, ева дядо, той за тебе, моето момче. Да си покрай мене, да ми помагаш, да припкаш там, да ме радваш. Живот и здраве да има в тая къща. Заповядайте, хъпнете, че да чакаме и коледарите. Живот и здраве и те ще дойдат. Харизвай, тейко, харизвай! А, какво стана на моето момче, истина ли? Айде, накънчо от чешма, двата декара
Хубавото лозе, дед баща ти много го харесва. За тебе ще бъди. Долу ливарето 5 декара нива, дете взимахме раз едно време, когато се задуми ми с баба ти. И тя за тебе, моето момче, ще бъде. И първото агне. И него на тебе ще дадем. Първото агънце за него? За тебе, да си жив и здрав. Много баба. Ама не смете си от боба. И тук на втора. Мале, я гледай. Какво направи? Парата намери. Добре, че не си я глътнала, че мале, мале, мале. Сакън. За малко да я глътна. На лошо ще бъде, ако я глътнеш. Не дей, чедо. Той е на поразия в къщата. Добре, че не си я глътнала. А той, че парата при тебе се е паднала, той значи най-щастлива е часита през годината ти ще бъдеш. Най-голям късмет. И пак ще река, сигурно сватови ще не дойдат или не знам. Булката хайде, ще каже. Хайде, дано дойдат сватове. Ритуала, който имаме с отварянето на вратите, вратата се оставяла отворена, когато се започне да се къди самата трапеза. Отваряла се с цел да влезе и Богородица, един вид като покана на Богородица, да присъства на трапезата заедно с семейството. Измолването, тая молитва към небето, към облаците, да няма градушки, да заповядат на масата, да се вземат от всичко, каквото пожелаят, каквото им хареса, но да не изпраща градушки през годината. Като се навечерят, излиза за малко навън, суфрата се остава да се освети от вече от Коледата, от бъдния вечер да се освети. И се ходеше на църква, имаше много голяма църква. Радвахме се, подвирахме се там, и на маса беше сложено и на Христос. Това и ние, малките деца, се подвирахме отдолу за здраве, за благополучие. А защо се прикадява трапезата и всичко в дома? Тя трябва да се прикади. Ако не се прикади, то няма да има нито берекет. Да я освежи Господ, зато и се прикадява, зато и се казва молитвата, да бъде по-богата за следващата година. Затова е. Свете, залът под възглавницата се тури, че който момък сънуваш, с него ще се задумиш. Ха, ти пък, мале, какво? О, не, не, стой, дъще, стой! Не дей за навън. Тук по време на вечерята не се става и не се иди за навън. Защото кокошките ще напуснат полозите, челите ще избягат от кошерите, животните ще поштрахлеят. Не стой дъще. Тука, сега е време за вечеря, да хапнем, да пинем за здраве и за благоденствие. Айде на здраве! На здраве! На здраве! На здраве! Айде, мъжете първо да пият. Ще много радат. А на здраве! На здраве. Алло, пабаято бовино сте направили, бе? Йордан го гази. Я опитайте отори, отурите тука, я. Я, Цветка, я се зими. Я, Петърча, я. Зимейте си и да видим кой ще е най-здрав през годината. Я да видим. Ех, баба, че ти... Моя изкофялка, къй този дед ми го даде? Ууу, па мой е много черен. Я дай да го щупим и това. А, я виж твоя какъв. Чакай. Моя е много черен. Моя... Не то на дърта, баба така сурял. А моя изкофял се случи. Виж, мамале, моя е бял. Най-честите здрав, ти ще бъдеш през годината. Най-здравия ти ще си. Най-здравия тош. Като станете, не вдигайте суфрата и приведени вървете, да натежеят класовете ни от зърно, да има много, много плодороди. И съберете трохите от масата. На есен тия трохи ще ги хвърлим на хармана пред първия сноп, който го женим. Да има много, много зърно в нашия хамбар. Цветке, я сложи малко сламата и на пода. На чергата. Я да видим как ще са търкулни нашите момче. Фърляй. Ате. Още. Ате. Да му е на широко. Ай. Петърчо, язми са търкуниче да се търкалят снопите. Браво, моето момче, а така. Браво.
Много ли се радват децата на този празник? Много се радваха децата. Аз съм била малка и аз също много се радвах. С нетърпение чаках коледарите да отидат. Тръгваха 12 часа през нощта до сутринта. И много се радвахме. Много весело беше. Чакахме го този ден. И вечерта, като вземем да се налягаме, баба казва, че сега деца же лягате, защото ако не легнете, ще дойде караконджо и ще ви вземе. Аз самият, нали, коледари не помня. В този си вид, който ние ги пресъздаваме, ние ги пресъздаваме по спомени на баби, на дядовци, на някои истории, които имаме там като четива. Така по по-съвременно време се наложи така нареченото суроваки Коледа. Ние не празнувахме тогава. И тук от десетина години и повече, от читалището, възобновихме тази дейност, като нашата идея е по този начин да зачетем домакинството, къщата и да поднесем пожеланията за добро, за благоденствие, за здраве, за сполука. Колко групи са обикаляли из селото? Селото не беше много голямо, имаше много групи. 12-13 групи с по 15-16 човека. И цялото село се ходеше, нямаше да се затвори портата, нямаше да се затвори къщата, чакат с нетърпение да дойдат коледарите, да благославят къщата за много берекет, за много деца, за здрави. Това, което като информация аз имам е, че за коледари са ходили само и изключително семейни. В никакъв случай не е можело да ходят младежи, неженени или деца. Коледари ходили само семейни по единствената причина, че се смятало, че семейният съпруг е вече човек, който си е взимал хляба в ръцете и той може да донесе нещо позитивно в къщата, в която отива да благославя, да пее и да поднася своите пожелания. Добър вечер, стопани! Добре дошли! Добре сте ми дошли! Айде, момчета, много сто сте набрали от далече идвате. Айде на здраве да се почерпите. Айде, се сгреем малко. Да, пинете, да видите какво хубаво вино сме направили с моя син Йордан. Айде на здраве да се почерпите. Здраве, живи и здрави да бъдете всички. Да сте живи и здрави. Да се сгреете малко. Няма да е ми, толкова спът. Че то голям сняг навънка. Голям сняг е, то тази година много натрупа. То толкова сняг, как се оправите, как се шкипате на тези? Трябва, за здраве. Те млади, тъй, те докато допиват. Бабо, е с булката, дай да вземем да видим какво сте нагласили тук, да дарите и хубаво вино. Кое дарите? Ето и крава е за удача. Еха. Дай, маля, да ги държа аз. Айде. И тук да слагам и от сушините. Да, чакай сега. От турбичките. От турбичките, който? Айде, от турбичките. Който има турбичка? Ай. Цвете да не забравиш да закичиш? Няма. Нямам. Аз само ги дрех. Ти си избери на кой коледарен ще я закичиш? Китката. Ай. Я да гледаме и ние с баща ти. Ай, да сте живи и здрави. Да видим кого си харесал. А? Айде да сте живи и здрави. Забуди му го на врата там. Айде. На ухото. Гей да го отраскаш. Айде, Гана. Да знай. Айде. То мой да додат и други коледарчета. Нека да има. Айде. А други коледарчета? Нека да има. А сега да видим какво ще ни кажат. Много сме път пътували. Друм-друмували, тежки кали потъпкали, тъмни нощи прибивали и сме дошли тук при вас, при тос нас стар стареник и млад господин. Той се отнесе, като сокол във висине, като риба в дълбине и ни дари подари тая вита бяла погача, дето я брали и трупали, вили и китили, момци кривошапки, моми танковейки. От благослови, дружина! Амин! Тази чест му била ни много, ни малко. Дарили го стора чест.
телитни му кравички, ягнитни му овчици, ройни му пчелици. Отблагослови, дружина! Амин! Дари ли го с трета чест, най-добра чест, големи ниви, вишни копни, малки ниви, чести кръстци, кръстчица, вейчица, вейчица, люлчица, флюлчица, малко момченце, на пръстче му златно пръстенче, под мишничка медно кавалче. Отблагослови, дружина! Амин! Как хората приемат завръщането на коледарите? Смятам, че го приемат с отворени обятия. Попрос, аз откъде седе? Примерно срещат ме на другия ден или след ден-два мои познати там от село, приятели, и казват: абе, защо коледарите не идваха в нашата къща? Тоест хората ги очакват, приготвили са нещо, и за тях самото присъствие, самото посещение на коледарите е знамение, че в тази къща, тази година ще има здраве, успех. В началото беше наистина доста трудно, защото самите участници, които са повече момчета между 15 и 20 години, нямаха такова голямо желание, но с течение на времето вече мога да кажа, че имаме по 6-7 групи, които обикалят различни райони на селото. Стараем се да може във всеки един район да има група, да обходят повече къщи, защото хората ги очакват вече с нетърпение. И го присъздаваме наистина, както е бил преди. Казват, че коледарите са добри гости. Да. Така ли е наистина? С какво чувство ги очаквате? Очакваме ги с нетърпение. Да дойдат, да донесат веселие, да донесат здраве в къщата. Най-вече живот и здраве да им. И вярвам, че щом дойде коледар в къщи, той значи, че през годината ще бъдем добре. Благодарим ви да сте живи и здрави. Йордане, я пусни пак бъкъчета да се почерпят. От нас толкова, от Бога повече. Дай Боже. На здрави. На здрави, да сте живи и здрави всички. И да знаете, до година пак ще ви чакаме. До година пак да дойдете. Мен не забравяйте. Че и хубава мума имаме. А, тъй тя подари китка на някоя ма. Тури, видяха, аз видях на коя тури китката. Аз да се сгрея. Сгрейте, че път ви чака. Из цяло село да обикаляте. Хайде, на здрави. Здраве. Здраве. Ай, сега, дружина, да изпеем още една песен за тези добри хора, за тези стопани. За трябва да изглежда коледар от българско сливово. Какво включва неговата носия? Ами неговата носия включва потури. То и бърденци някои са му казвали. И риза точно тъй, както да, женските ризи, нали, ръчно изработени, ушити, шити трябва да бъдат, калпак и вече там китка на калпака, навой. Навои, които са вълнени също предени на ръка, такани, и се слагат с, пак с върви, върви от цървулите. И мъжете с цървули, но от самите върви, нали, правят тук, за да могат да ги вържат. Тъй са се обували. Благодарим. Благодарим. Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави. Тъй, ами до година, живот и здраве, пак ще ги чакаме, бабо. До година пак ще дойдем. Ай сега, момчета, да тръгваме, че дълъг път не чака и други къщи трябва да минем. Да се роди, нето рано оди, да се роди, нето рано оди, ние ще излезем.
Господ да влезе. Нам се роди, дето раво оди. Нам се роди, дето раво оди. Ние ще излезем, Господ да влезе. Нам се роди, дето рано оди. Да се роди, дето рано оди. Ние ще излезем, Господ да влезе. Да се роди, дето рано оди. Да се роди, дето рано оди. Ние ще излезем, Господ да влезе. Да влезе. Те, айди, какво ти има да прибирате, прибирайте. Че да варим да лягаме, стана време. Вече по-на време трябва да се лягат, че утре е празник, като станем. Утре ще видим кой каква ще е кърши и накъде ще вари. Не знам ви какво ще правите, ама ние жените отиваме на Мегдане и ще свири такен петко с гайдата. Ние отиваме на урок. Да поиграем малко. Да поиграем. Не, ще видим нас. Аз да ви да букате. Ще на кръчмата. А. На кръчмата там ще намерим кой да ни свири и не. Няма да е. Ще има, ще има някой, да. Айде, оправяйте се горе да говорим да лягаме. Айде, да. Айде. Тук няма да бегаме нищо. Няма, няма да бегаме. Айде. И Коледа при нас завършва на трапезата с цялото семейство. В миналото са се събирали на Мегдана, свирала е музика, тогава са им, е имало поне по... преданията, които от хората имаме, че е имало няколко хора почти във всяка махала на селото, свирили са различни музики. Състава, който всъщност, който е сега, той беше от други хора, възрастни хора. Може да се каже от 85-та година. Нали, играем автентични танци. Първата куприщица, на която се явихме, беше 1986-та година и взехме златен медал тогава за първо представение. Добре беше. Издирването не мога да ви кажа как е станало, защото аз не съм участвала в, нали, в издирването, но преди всичко са се играли тия хора в село. Дали точно по този начин или нещо малко по-подруг, аз не мога да кажа, но аз тъй съм приела, нали, от предишния състав, който дори участвах и с старите, дето бяха, още от начало, когато започнаха. Тези хора, виждали ли сте ги да се изпълняват от други хора на друго място? Или са си точно ваши? Точно тия стъпки не, но като мелодия тук от съседни села, някой, нали, мелодията, но стъпките не сме ги виждали. Не сме ги засичали на други места да ги играят като нас, както ние ги играем. Как се казват? Катеринка, Пайдушко, Ръченица, Чушмержан. Нали, тогава тъй ни сега с Ливовско го кръстихме. Какво искате да изиграе? Чушмержан, да. Чушмержан. Ай, Чушмержан. Добре, айде, Чушмержан. Айде, Чушмержан. А, така. Yeah.
сега да видим моите ли пайдушки. Ай, да, да, моят е много мога. Много мога. Ще пожелаете на българския народ по случай Коледа? Живот и здраве и дано Господ да е добър, да ни докара по-добри дни за живот. Преди всичко да сме живи и здрави и дано всичко се оправи, да няма вечето и напрежение, да няма то страх, да няма убийства, да няма, да бъде както някого е било весело, човек спокойно да излезе на хорото, спокойно да отиде до магазина, да може да е щастлив. На народа пожелавам преди всичко много здраве, здраве, много късмет, да не губят вяра в доброто. Все някога, някога доброто трябва да дойде. Смятам, че хората са, как да кажа, страшно гостоприемни, страшно позитивни като народ, добри, заслужават по-добро бъдеще. Пожелавам на всички най-вече здраве, много радост и на самодейците, които са в читалището, много-много успехи през следващата година. Ето така празнуват Коледа в Българско Сливово. Надявам се, че видяното бе интересно за вас, уважаеми зрители. И ви подейства зареждащо. Следващия брой на Фолклорна трапеза очаквайте само след седмица, когато се пада последната за декември и за тази година. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за новогодишната трапеза, разбира се. За днес от мен и целият екип на Фолклорна трапеза. Довиждане, приятели!